Здравейте и добре дошли отново на канала ми Bulgarian with Rumi. Как сте? Надявам се, че сте готови за днешния ни урок. Днес съм ви подготвила нещо различно. Реших да ви запозная с една типично българска традиция, наречена July Morning. Before we start, please make sure to turn on English subtitles. Thanks for watching. Преди да започнем, моля, уверете се, че сте включили субтитрите на английски език. Благодаря, че гледате. July Morning или просто Джулая е една от най-интересните и уникални български традиции. Макар името да е на английски, а вдъхновението да идва от рок-музиката, празникът практически е български феномен. Какво е July Morning? На нощта срещу 1 юли хората се събират край морето, на скали, плажове, хълмове или други места с изглед на изток, за да посрещнат изгрева. Обикновено палят огньове, слушат музика, разговарят, къмпингуват и чакат първите слънчеви лъчи. Няма официален ритуал. Всеки преживява момента по свой начин. Традицията носи идеите за ново начало, свобода, надежда, бягство от ежедневието, близост с природата. Откъде идва името? Името идва от песента July Morning на британската рок-група Uriah Heep, издадена през 1971 година. Песента става изключително популярна в България през 80-те години и постепенно се превръща в символ на традицията. Как е възникнала традицията в България? Според най-разпространената версия, джулаят се заражда във Варна през началото на 80-те години сред млади хора, повлияни от хипи културата и западната рок-музика. По време на комунистическия режим, събирането за изгрева се възприема като символичен израз на стремеж към свобода и различен начин на мислене. С времето политическият елемент избледнява и днес джулаят е по-скоро празник на свободния дух и лятото. Какво правят българите на July Morning? Най-често хората пътуват до Черноморието, прекарват нощта на плажа, палят огньове, слушат рок-музика, посрещат изгрева с песента July Morning, къмпингуват и остават до сутринта с приятели. Едно от най-емблематичните места е Камен бряг, където години наред са се събирали хиляди хора, а понякога е участвал и вокалистът Джон Лоутън. По цялото Южно Черноморие, джулаят е много жив и всяка година събира хора на плажовете още преди изгрев. А какво правят хората по света на 1 юли? По света няма аналогична традиция, свързана точно с July Morning. Това е причината тя често да бъде определена като уникално българска. Разбира се, различни народи имат свои празници около началото на лятото и изгрева. В скандинавските страни се празнува Midsummer, празник на най-дългите дни. В много страни хората посещават музикални фестивали и летни събори. На места има древни традиции за посрещане на изгрева около лятното слънцестоене. Но събирането на хиляди хора, специално за 1 юли, сутрин, под звуците на рок песен, е нещо, което почти изцяло се свързва с България. Интересен факт. Много българи дълго време са смятали, че July Morning е международна традиция, а после с изненада са откривали, че всъщност е почти изцяло българско явление. Това се вижда и от множество споделени мнения в международни форуми. Това беше всичко за днешното видео. Благодаря, че го изгледахте до край и се надявам, че ви е било интересно. В следващия урок ще разгледаме членуване на съществителните имена в единствено и множествено число, въпросителни думи, лични местоимения. Пожелавам ви приятно учене, ще се видим в следващия урок. До скоро!